Здравейте, аз съм Любо, а това е Рацио подкаст с нашата серия разговори с учени и специалисти от разнообразни сфери. С тях се опитаме да влезем в дълбочина с теми от физическия свят, с основен фокус върху наука и технологии и тяхното място в нашата информационна диета. Днес започваме поредната огромна тема, която трудно може да овладеем в един подкаст епизод. Ще говорим за енергия, фосилни горива и ролята им в развитието на човечеството. В крайна сметка, без достъпна енергия няма технологичен прогрес. Но пък колкото повече напредваме, ни трябва и още повече енергия. Искането за повече енергия обаче води до много въпроси. Как я добиваме? Как я съхраняваме? Как я използваме? Наш партньор в изследването на енергийното ни пътуване е Yetel. Те имат последователна стратегия за устойчиво развитие, в която основно място заема грижата за околната среда. Голяма част в нея заема именно енергията, а за Yetel това в частност значи соларна енергия. От пролетта на тази година тяхната мрежа разчита на енергия, добита в соларния парк в Верила. А сега е време да извадим въглищата от киляра с химикът Наско Стаменов. Как си, Нака? Харесва ли ти студиото? Лъщи ми в очите, значи екстра. Между другото, най-вероятно са хората, ако ни гледат в YouTube, а не ни слушат там покрай подкасти и така нататък, най-вероятно е негледаемо. Ние с теб отразяваме къмто 99% от светлината. Абсолютно да. Ние сме двете кубета. Ние сме като двете кули, само че нали, преди 2001. Да, преди 2001. Много лъскави. Ние сме като локи-токито в Лондон, преди да му замъглят прозорците. Нали, фантастично. Мисля, по-ужасна аналогия не бях се сетил. Докато палиш черджетата на магазините срещу него. Нека се опитаме да се удържиме днеска. Смисъл, по някакъв начин трябва да се вкараме в речути. Има много важна тема. И трябва да се опитаме да си говорим като цяло за фосилните горива и съответно по какъв начин те са ни опосредствали в момента, нали, това, което е модерния ни свят. И евентуално, нали, да видим какви от техните артефакти са останали до ден днешен. Тоест, искаш ли да се опитаме да поставим за слушателите някаква първоначална рамка, да видим откъде тръгва цялото това нещо. Да видим какво е фосилно гориво за първо време. Нали, историята почва преди много милиони години. Да кажем милиони. Чак милиарди не. И почваме с първия фитопланктон. В момента, в който имаме нещо, което може да гълта енергия от слънцето и да се гради, имаме биомаса. В момента, в който имаме биомаса, имаме предпоставка за фосилни горива. И какво имаме? Зоопланктон, фитопланктон, чудесни малки организми, които умират в голямо количество, смесват се с тинята на дъното и може да се понатиснат от много водичка, много тиня и в крайна сметка да започне анаеробното им превръщане в някакви по-полезни неща. После се появят все по-големи и по-големи растения, все по-големи и по-големи гори, които умират все по-хубаво и по-хубаво, с повече биомаса и повече биомаса и в крайна сметка, ако имаме достатъчно години, достатъчно топлина, това ни е важно, и достатъчно налягане върху тази биомаса, тя ще стане на някаква нефт, въглища или природен газ. Благинка. Нали, отмазното ще стане. Точно така. И тук, нали, най-важното ни е, че трябва да е безкислородно. Кислородно, всичко гние много лесно, тривиално, смръдливо, знаем го. Ние искаме процес, който е капсулирано, който постепенно се губи азот, губи се кислород и оставаме само с въглерода и водорода. Естествено, имаме малко сяра, малко азот, малко кислород, но в зависимост от това какъв е сорта, нали, както говорят специалистите по въпроса, някои са по-бедни, някои са по-богати. Бренд Крут, какво е? Бренд Крут е просто думата за както излиза. И ние имаме няколко сорта, имаме бренд, имаме руските и те зависи от сорта, ти го преработваш по различен начин. В крайна сметка, нали, ако си чел учебник по химични технологии, там има едно много любимо мое изречение, сярната киселина е кръвта на химическата индустрия. И тази сярна киселина по принцип се прави от сяра, при което
Едно време хората се копали от вулкани, после се теглили от земята и като са почнали да ползват твърде много нефт, се оказало, че при очистването просто имаме безплатна сяра и се почнали да ползват нея. И в момента имаме толкова много сяра, придобита от преработка на нефт, че на няколко места на планетата се строят пирамиди от сяра, защото е по-евтино да си я складираш, отколкото да я продаваш. Пирамиди от сяра звучи доста яко. И най-голямата така пирамида по обем е по-голяма от Хеопсовата. Яко. А къде са? Тази, дето е по-голяма от Хеопсовата. Ей, как ми изкочи. Ха, браво. Тази трябва да е някъде в Азия. Мисля, че кажеш пивам в Албания или нещо подобно. Албанските пирамиди. Албанските, нали, серни пирамиди. Но нали сярата ни е излишество. Нас по-не интересува нефта, въглищата и природния газ. Точно така. Като нефта много дълго време не сме го ползвали за нищо. Нали, всъщност да излезе нефт не е толкова странно. При подходящи премествания на наземни маси, в крайна сметка, мога да имаме някакво находище на нефт с малко по-голямо наемане и изглежда имаме изтичане на черна течност. Той е като пъпка. Да, всъщност да. И хората са ползвали, нали, такива мъзноти и черни за техни си нужди. Катрани, нали, са ползвали за лепила, за правене на гадно на някой друг. Нали, окатранването и овалването в перата е било популярно, макар че то перата са само бонус. Най-гадното е да имаш разтопен катран по себе си. Може би това не е плюс, да. Но най-първо сме се научили да ползваме въглища. А защо сме ги ползвали първоначално? Първоначално сме ги ползвали за много прости цели. За огън и за стомана. Нали, ние всъщност много, много дълго време химията се развивала заради металургията. Защото нас ни е важно да си произвеждаме оръжия и сечива. Нали, колкото по-хубави оръжия имаш, толкова повече територия евентуално мога да имаш и толкова повече мога да се развиваш в агрономия. Нали, това е било лайтмотив на доста цивилизации. Така че кокса, примерно, е доста важен за правенето на стомана. Но в крайна сметка, ако имаш достатъчно огън, мога да накараш някакви други неща да се движат. Което пък прави машини. Нали? Което, нали, в крайна сметка стига до основната тема, където, нали, всички фосилни горива, нали, при тях интересното е, че те имат заключена някаква енергия в точно тях. Точно така, те са химическа батерия. Те, да, нали, слънчева енергия от преди милиони години е заключена в тях. Всъщност ние не можем да произвеждаме енергия. Нали? Енергията не е нещо, което го няма или има. Енергията е... Просто можем да минаваме от една форма в друга и да я губим като топлина, защото това е най-лесното превръщане на енергията. И ние всъщност имаме три вида енергия, която мога да ползваме. Такава заключена от нашето слънце преди много време, такава от нашето слънце дете сега и такава дето е заключена от други звезди. И естествено, нали, имаме някаква гравитация на Земята, която мога да ползваме по няколко начин. И тази от звездите, нали, е съвсем друга тема. Нали, при избухване на свръхнови или удряне на неутронни звезди, нали, получаваме уран, който си е спайси рок. Нали. Точно така, Той е заключил още повече енергия и е много удачен. Спайси кол. Някой друг път за него. Нали, той е най-калоричното ни гориво урана. Нали, 1 грам уран е там колко? 2 милиона калории. Така че това е втората причина да не ядем уран. Да, аз не бих си го вкарал в MyFitnessPal, между другото. Добре, хубаво. Смисъл, то очевидно под една или друга форма тия неща са озовали, нали, в нещо като естествена батерия. Ние сме видели, че имат някакви първоначални use case-ове, но нали, излизайки от най-бейсик нещо, просто го направим, нали, на топлина, нали, то това е опосредствало реално индустриалната революция. Реално без този тип достъп до енергия, ние сме били доста превани. Нас топлината ни трябва... Ние всичко, с което правим енергия, освен вецовете, е главно топлина, с която движим нещо, което движи друго, което прави ток. Или просто движи нещо. И първоначално, нали, ние водата обичаме да ползваме от много отдавна. Имаме ли течаща вода, сме имали нещо като първична индустрия. Самоковът, мелницата. Имаш вода, пиеш мляко. Абсолютно да.
като нали, самоколът е едно от най-великите изобретения на планетата. Аз много обичам самокови. Не. Защото просто да, водичката минава и то нали, не е като мелницата, просто да имаш вода и тя да движи бавно. Защото тук повече сила ти трябва. Затова самоковите обичайно отделяме водата по-отрано. Не ни позволяваме да слезне толкова на ниското. Пък от по-високо я пускаме, да има повече енергия. Повече умф. Mm-hmm. И да имаме млади и да правим се чифа. И в крайна сметка, всъщност, водата, мокра, нали, течната вода, тя не е мокра нивга, но течната вода не ни дава толкова движение, колкото може парата. И тук вече идваме, че въглищата са много добри за правене на пара. При което всъщност парният двигател, откакто имаме огън и вода, знаем какво е пара. Първия парен двигател, нали, е описан там 4 век преди новата ера някъде. Първият хубав описан модел е от Херон там. Първи век след новата ера в Толемейския Египет. И той представлява просто топка с две отверстия, насочени в различни посоки, в която сипваме вода и нагряваме. И тая топка е на една ос и като кипне водата, се движи. И всъщност Египет е много важно място за парния двигател, защото няма 12-14 века по-късно, се появява първия парен дюнер. Всъщност първият парен двигател, който е ползван за нещо смислено, за да върши работа, е движил шиш за дюнер. Това е доста яко. Да. Къде е било? В Османски Египет. Епик. Нали ти казвам, Египет е важно място за парния двигател. Парен дюнер. Върти месото, сляга люто, знаеш как. А какво са правили преди това? Някога е въртял ли? Да. То даже е, всъщност, ние... Нали, най-различни грилове и джироси имаме от поне 10 век. Което означава, че хората са измислили интересни начини за движение на дюнера. Примерно има порода кучета. Според градската легенда, тия кучета са търчали на нещо като бягащи пътеки, за да въртят дюнер. Някакво черверме. Някой тя го върти този дюнер, да. Някакво черверме там. Така че първият всъщност смислен, ползотворен парен двигател е бил за дюнер. Това между е много важен use case. Да. В смисъл, това е било структура определящо със сигурност. Но вече после идват повече идеи. Нали, като сме почнали да купаем повече въглища. Но трудно мога да са по-добри от дюнера. Нали? Там някакси са с повече импакт, защото дюнера топли една душа. Нали, собствено. Докато повече, ако мога ги ползваш, но имаш, разгръща се повече. Да. При което като сме почнали да купаваме все по-надълбоко и по-надълбоко въглища, сме стигнали до проблема, че мините се наводняват. И това води на неприятни неща, като това, че е трудно за купаяне или си загубил работници и трябва да намираш нови. Да. Което е скъпо. Да. При което хората са започнали да правят помпи, водни помпи, за да избутват водата нагоре. И всъщност първия по-модерен, нали, към началото на индустриалната революция парен двигател е бил бутален парен двигател, който е бил помпа за вода. Първия, нали, протопатент на парен двигател е помпа за вода, за да изпомпва вода от мините за въглища. Тоест ние го храним с въглища, правим си пара, за да копаме още въглища. Няко. И после вече още няколко помпи се появяват, нали, 17 век вече това, докато не разбираме, че мога да движим много повече неща с тая пара. И избухва индустриалната революция. И всичко става пара. Като първо, буталата, нали, са интересни, защото имаме различни схеми, защото искаме да върнем буталото наобратно. И това може да се случи по няколко начин. Примерно най-първите по-успешни са били: нагрява се водата, кипва, имаме клапа, която затваря кипящото, нали, това избутва буталото от налягането си, и в високата мъртва точка всъщност впръскваме малко студена вода, цялата пара се свива и буталото тръгва надолу. И след това пак го нагряваме. Яко. И
Това е всъщност доста интелигентен начин, но има и по-добри. Защото, примерно, по някое време се появява маховника, инерчното колело, което ни позволява ние да засилим веднъж едно колело и всъщност то да ни продължава действието в момент, в който няма толкова енергия. И ние всъщност да си му добавим енергия, то да ни връща в начално състояние. Да му добавим енергия, да му връщаме в начално състояние, което води до употреби за много неща. Нали, не знам дали си бил до парен двигател, който работи. Примерно... Аз съм парен двигател. Не, не, примерно в Шефилд, в музея на стоманата. Там е един от най-любимите ми парни двигатели. Той е то огромен, той е 15 метра висок и работи два пъти на ден. Го пускат. Яко. Е, това е якото чака. А тая машина е... Нали просто аз знаеш, че съм може би твърде екзалтиран по повод парни двигатели. Но това ми е една от любимите машини в действие, които могат да се намерят в Европа. И всъщност с този парен двигател можем да трошим камъни, да имаме преси, чукове. И нещата стават много интересни. Защото малък парен двигател, нали, първо самоков и някаква рудиментарна бумтяща печка, правим някаква стомана, правим някакви инструменти. Супер. С тях правим обаче някакви по-сложни инструменти за стомана и по-сложни неща, които могат да държат пара. А с пара и по-добра стомана правим по-добри инструменти, с които правим по-добри неща за стомана, с които правим по-добра стомана, с които правим по-добри инструменти, с които правим по-хубави неща, които правят пара. И в крайна сметка едното води до другото и то е един затворен цикъл на развитие, в който в крайна сметка стигаме до прецизността на метричната мерна система. Нали, стигаме до прецизност от милиметри преди 250 години. Сега вече сме на микрони. И то, нали, ти... Е, това ме удивлява много с индустриалните революции, че ти всъщност с по-нискокачествени инструменти правиш по-висококачествени инструменти. Което си е забавлително. И по едно време хората се светват за идеята, че ако имаме парен двигател, той може да не движи неща, а да се движи него си. И това вече прави нещата много, много по-сериозни. Защото преди парния кораб, движението е било с гребла и вятър. След парния кораб, вече през океанските пътувания са станали малко по-тривиални. Макар че в момента, нали, има нови такива проекти за... Да, те измислиха кораба, който се движи на вятър. Който е пократително просто. Да. Не, просто маркетинга на това нещо е много, много особен. Иначе идеята е чудесно добра. Да, да. И е много по-добро от кораб на платна. Да, но, зелен кораб. Но основното, измислихме вятър на платна. Е, нали. Водата се пие. И не е мокра. Не. Бре, тук има някаква неща. Сега, имаш този feedback loop, който ни подобрява и така нататък. Но отново, основният фактор е, че то има какво да бъде подобрявано. В смисъл, ти можеш теоретично да направиш парен двигател с неща, които не са фосилни горива, просто ще е много смотан. Да. Смисъл, и просто ще е много тегъв за поддържане и ще е слабо плюс ефективен. Плюс това, ти, нали, когато подобряваш нещо, подобряваш някакви характеристики, подобряваш характеристиките, които ти го подобряват най-много. Нали, някаква производителност за горивото, което ти е най-ефтино. Е като ти е най-ефтини въглищата, нямаш натиск, който да ти смени горивото. Естествено, парният двигател за много от целите си е отстъпил на двигателя за вътрешно горене. Защото, нали, сме се... можейки да правим по-големи налягания и по-високи температури, сме можели да извличаме повече интересни неща от нефта. Което означава, че почваме да имаме някакви по-пречистени неща, по-хубави горива, които пък можем да ги ползваме за по-други цели. Макар че, нали, тук стигаме до момента, в който Менделеев, примерно, е мразил двигатели с вътрешно горение и въобще горене на нефт. Защото той все пак е започнал кариерата си като органик синтетик. Така че той всъщност му се приписва една фраза, че горенето на нефт е горене на долари.
Нали, ако горим нефт, ние гориме долари. Защото според него по-основната употреба на нефта са нефтопродуктите, са синтезните продукти. Не, пластмаси неща и така нататък. Нали, по негово време още пластмасите те първо са започвали да мислят, че могат да тръгват да стават. Но вече се е имало идеята, че ти всъщност въглеи водородите са ти въглерод, водород. Чрез крекинга получаваш алкени, които имат двойна връзка. Това отваря пътя за реакции. От тях вече мога да правиш други неща. Нали, в медицинския университет аз се подигравам на задачите там, защото те са нещо от сорта от въглищни и неорганични реактиви на синтезираните кученци. Нали? Защото то обичайно е от въглища и неорганични реактиви синтезирате аспирин, което напълно постижимо. Нали? Идиотска идея, която никой нормален човек няма да прави, но е напълно постижимо. Да. И ти всъщност от нефт мога да си синтезираш толкова много неща. Лекарства, бои, пластмаси, влакна. Нали? Нефта всъщност е много по- удачен за такива неща, отколкото просто да го говорим. Защото така иначе ние вече имаме нещо синтезирано, нещо, за което изхабена енергия. Това е безплатно. Но в крайна сметка, не, то оказва се все пак, че и достъпността до нефт е доста по-висока, отколкото някога сме очаквали. Защото имаше серия нали, дори по наше време, нали, където се намират и нови находища, нали, остойностяването на колко нефт за още колко години ни остават. Мисля, откакто аз съм на 10, нали, всеки път не, тия часа се променя. Се оказва, че или е по-дълбоко находището, или има фасес отново, или... Има много нефт, да. Наистина е така. И ние всъщност сме през фракинг и така нататък, да. Ние всъщност сме се окупали много в това да ползваме нефт. Ние нефта няма скоро да спрем да го ползваме, защото ние всъщност го ползваме за синтези, ползваме го за гориво и много индустрии разчитат на нефт, въглища, на природен газ. Нали, в САЩ търсенето на нефт е не по-малка треска от търсенето на злато. Даже мисля, че я надвишава. Черното злато. Абсолютно. Въглищата, но и пък черното злато на Рур. Да. 19 век в Германия са били много, много важни. Всъщност Германия по едно време, някои части на Германия са се изхранвали само от въглища. Да, ма не буквално. Мисля, са пили нефт и яли въглища. Нали? Макар, че нали, има история от време на време за миньори, които гризат въглищата, докато чакат да бъдат спасени. И така, всъщност, нали, въглищата нямат хранителна стойност за човеци. Да, не яще въглища вкъщи. Не дейте, но в такава критична ситуация са опора. Всъщност, чисто психически, психологически действат. Окей, нали, имаш нещо, което мога да изядеш, ще ти напълни корема, ще знаеш, че мога да оцелееш още малко. Дава ти сила да оцелееш. Нали, не ти дава истински. Да. Нямаш корем с вътрешно корем. Така че има доста случаи. Сещам се за поне 3 случаи, където после миньорите, след като ги спасяват, казват, ние хапвахме въглища и се чувствахме добре от това. Добре, тук само мисля, че е адекватен момент да кажем, че на нас идеята на епизода ни е в контекста на тематиката, която ни е на месец юли, което е свързан с нали, всичките зелени практики, зелена енергия и така нататък. Заради това на мен е много интересно да може да разгледаме как сме стигнали до момента, в който сме стигнали. Смисъл, в момента звучиме като най-големите шилове на тема нефт и въглища. Това е защото сме... Не. Но защото очевидно те имат много важна роля в изграждането на обществото ни по начин, по който изгражда то в момента. И съответно, ние няма как... Това не е от тия неща, където можеш лесно да кажеш, това е въглища лошо, нали, смисъл, нефт ужасно и така нататък. Проблема те очевидно е, имат use case. В цялата ни история ние първо намираме нещо, което е лесно за ползване, намираме употреби, впускаме се да го ползваме, чак тогава се замислиме, че може би не е окей в мащаба, в който го правим. Нали, затова имаме слой от микропластмаса върху земята, защото пластмаса ефтино, бързо, удобно, лесно, изхвърляме и изведнъж имаме острови от пластмаса и пластмаса в черния дроп и... Да. Нали, дедете, трепе всички буби, дай да пръскаме и изведнъж се раждат деца, дето нямат пръсти и сме, може би, предобрихме, нали. Да. И просто проблема е, че
че ние искаме да ни е лесно. Нали искаме да с помощта на науката и технологиите да си улесним много живота много бързо. И понякога не се замисляме, че може би трябва да отдъхнем първо, да видим какви са евентуалните последствия и тогава да почнем да работим. И всъщност ние сме имали алтернативи през цялото време. Ние вятърни мелници имаме много преди да имаме пара. Нали, водни мелници имаме много преди да имаме пара. Много преди да ни трябват въглищата. За стомана ни трябват въглищата, естествено. Нали? Трябва с нещо да го сгреем тая рода, за да излечем метала. Ама това е една употреба. Другите сме имали алтернативи. Плюс това, в началото на миналия век е имало много електрически неща. Електрически тротинетки, електрически товарни камиончета. Просто... А как се изглежда и тия електрически тротинетки в началото на миналия век? Представи си като тия големите туристически тротинетки, с които хората пъплят из Будапеща, примерно. Ага. Те са едни с все толкова големи колела. Ага. Обаче имат ограничена употреба, нали? Не са оптималното за целта. Ага. Те са тежки, по-бавни са, много зареждане, какво правим с батерията, много тежка пък е батерията, да. И ни бави. Докато е тук, малко дестилация, ето ти газиолче, вкарай си го в двигателя, пропори си. Mm-hmm. Нали? Ford Model A, нали, той е първия по-комерциално успешен. Нали? Ford Model T е първия, но Ford Model A е този, който се купува много-много масово. И първо е бил много цветен, много красивичък. Нали? Той е Форд, за който Форд казва, мога да го получите всеки цвят, стига да е черен. Защото по едно време осъзнава, че черната боя стяга най-бързо и така мога да помпа най-много бройки. И всъщност това нещо гори, нещо от сорта на какво беше 25 литра бензин за 20 км. Нали? Топ. Някаква... Нали, измислям си, че числата може би са малко по-удачни, ама с това не мога да стигнем до морето. С това трябва да си носим малка цистерничка отзад с нас, защото двигателя му е толкова голям. Топ. Но е по-удобно. По-удобно е било от това да имаш една такава буца пълна с цинк. Нали? Да. А макар, че буца с цинк е малко като пирамида от сяра, нали? Смисъл, доста яко. Нали, готино е да го гледаш, не е готино да ти на франицата. И всъщност, нали, когато има хора, които печелят пари от това, те искат да имат максимално печалба за минимално даване. Така че се получават лобита, получават се картели, които просто това, което са го усетили, че е добро за печелене на пари, го дават повече. И това, което трябва му време и финанси да се развие, естествено ще остане на заден план. Няма как. Но тук това ще ми е интересно, между другото, но не е ли същия ефект в крайна сметка, който виждаш и в природата? В смисъл, в някакъв смисъл капитализма е много ефективно в това да наподобява, нали, естествения отбор. Нали, тези неща, които в крайна сметка водят до повече продуктивност и съответно да си по-целесообразни на база на, нали, вложените материали и ресурси, и съответно ако с тях вадиш продуктивност хикс, а с друго нещо вадиш продуктивност 10 хикс, нали, то естествено не е натам да ти е натам да ти колони. Нали. По същия начин, ако имаш, нали, едно P3, нали, в което имаш една капка захар и една стотна на капка захар, нали, очевидно, на къде ще отидат. Ето, тук, нали, има това, че доста често виждаме хора, които не разбират много survival of the fittest, защото fittest не е най-силния, не е най-умния, е най-пригодния. И това наистина е така. Когато ни е, нали, лесната за правене индустрия, индустрията, която ще наделее над другите. И вече веднъж тръгнали по тази пътека, трябва проактивно да се върнем крачки назад, да направим оценка, да видим алтернативи. Да натрупаме достатъчно критична маса от decision maker-и, които да искат да сминем на тия альтернативи. Вече работиш с много по-различен порядък от време на база, на което ти виждаш, нали, положителни или негативни ефекти, нали, върху обществото или природа и така нататък. Тоест, ние в момента вече, нали, малко лека по лека започваме да сме на една страница. Нали? Мисля, че очевидно тук трябва да предприемем някакви други действия. Но преди да стигнем до тая тема, ти спомена няколко неща, които на мен са ми доста интересни. Нали,
ние в крайна сметка сме имали, нали, тия алтернативни начини, по които да ползваме. Ние казваме, че те не са толкова ефективни. Нали, примерно имал си вятърни мелници. Но в крайна сметка, нали, то не е само въпроса на това, че компаниите са искали да печелят повече или нещо. Просто най-вероятно индустриалната революция няма да изглежда по същия начин. Тоест, ако, нали, в хипотетичния случай, в който, нали, даже преди разговора почнахме си говорим с теб, в който поради някаква причина не сме успели да докопаме нефт или въглища, просто не сме успели да копаеме толкова дълбоко, или просто по този начин са работили там земните надра, така че са били много по-дълбоко, отколкото може да ги достъпим, или поне на местата, където се е случва индустриалната революция. Примерно има много нефт и въглища, да кажем, някъде в Африка, ама никой не копае в Африка и съответно пичовете се оправят там в Англия и не могат да намерят това нещо. Ако бяхме прямо първоначално експлоатирали, да кажем, вятърна енергия и така нататък, каква част от индустриалната революция е изобщо възможна? Проблема при индустриалната революция е, че ни трябват високи скорости и високи температури. И, нали, искаме да правим стомана, искаме да движим неща. Искаме да движим тежки неща. За тежки неща ни трябва много power, нали, много мощност. И всъщност ние ние можем да ковем. Нали, говорихме си вече за самокола. Въпросът е, че ни трябва нещо, което да го работи по-бързо. Ние ако бяхме останали на ниво самоков, пак щяхме да стигнем до тук, ама след много по-дълго време. Защото, нали, тенденцията на човечеството е, като дойде добра идея, тя да се имплементира в порядък от век. И да почне да се работи с нея. Тоест, ние ако имахме начин да си правим, нали, алтернативен начин, и то го нямахме съвсем, ние пак щяхме да стигнем по някое време до тук, но това е, нали, фосилните горива са мултиплайер на прогрес. Да, и си е много по-класически нещо тип открития. Нали? Ти виждаш, че има някакво заключване продуктивност вътре в тях, което не ти е, може би, по същия начин уча извадна на други места. Смисъл, ние може би сме по-пригодни в това нещо да идентифицираме неща с голяма разлика. Нали, като, нали, пивам, ако знаем, че ето сега тук ще направим, нали, 5% по-ефективен самоков с, нали, по-левер, нали, супер, ама в крайна сметка, нали, ще стигнем ли отново до това и да имаме? То, нали, обикновено сме скок до нещо, което е яко, и след това оптимизация, плато и скок на нещо да го замества. Всъщност, примерно, ако се бяхме светнали на батерии много рано, нали, ако бяхме работили в това, нали, представяме си, че, защото това е лесен пример, електрическите двигатели са готини, те имат по-хубав въртящ момент, по-лесно се поддържат, по-малко неща се чупят по тях, в най-простия им вид, те са много лесни за правене. Проблема ни е батериите. Тоест, ако се бяха забавили двигателите с вътрешно горене малко, ние щяхме да имаме уклон да работим в идеята да правим по-добри батерии. Тоест, може би щяхме да сме измислили компактна, по-лека батерия. В момента щяхме да сме 100 години напред с батериите, и всичко щеше да е електрическо. Да, там вече започва, спекулацията започва, нали, в момента, в който казваме дали щяхме да имаме електричество по начин, по който, нали, се е случило, защото, нали, е малко спорно. То батериите имат смисъл в контекста на електричество. Абсолютно, което пък има в контекста на все пак индустриална революция. Така че, нали, старта на индустриалната революция, аз лично малко трудно си го представям без фосилни горива. Нали, докъде сме стигнали, това имаше имало възможности, нали. Имало е пътища и ние сме вървели тоя. Но старта е, нали, това е точка на разклонение на възможности. Много малко, нали, не се сещам какво, нали, ако приемам геотермална енергия бяхме подфанали по-рано. Евентуално, ама, нали, ти казвам, трябва ни висока температура и големи мощности. Няма иначе да стане. Добре, покай цялата тема там за индустриалната революция и там твоите серия любимци на индустриалния успех, нали, включая Брюнел и така нататък, нали, в крайна сметка
допълнителният разказ за цялото нещо, освен разказ за, за продуктивността и за, нали, за цялата промяна на обществото, има и, има и някаква газария в цялото това нещо. В смисъл, има, просто изглежда яко. В смисъл, и, но, то е брутално. То, нали, първите автомобили с, с това, нали, нали, някаква... Той в момента е така. Най-високата технология много често се оказва в ръцете на, на абсурдно богат човек, който се хвали с нея. А, но, нали, още парния личен автомобил, което е абсурдно изобретение. Нали? Представи си оголемена каруца, дървена, с, с метално дървени колела, с огромен казан. Супер сейф. Която, нали, е митичните 8 км в час, ако, ако склона е подходящ. Нали, това, това клянка, брънка, мрънка. Ти с един колец движиш ни вери, които дърпат предната ос. Нали? Но, но се возиш отгоре, защото ти си, ти си човека с, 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 с да. Каруцата без коне. Нали? С това извършение, да, точно. Това е доста яко. Но виж, прямо, е, този тип естетика, нали, този брутализъм, нали, който излиза по индустриалната революция, е нещо много конкретно, което някакси пък допълнително остава и до момента. Знам, че ти си фенка цяло на стимпънк тематиката. Нали, мисъл, стимпънк е нещо, което остава, защото, нали, има някакво обещание, че ето тук неща с пара и проче, нали, може да постигнаме мамата страка колко странни и невъзможни неща. Нали, смисъл, може да имаш модерен свят, който минава през това нещо. Има ли реално неща, които ефективно са стимпънк в живота ни в момента? Мисъл... Ами всъщност ние парата продължаваме да си я ползваме. Нали, просто парният двигател, какъвто го обяснихме с буталата и маховника, вече не е на мода. Но парната турбина е това, което прави повечето ток. Защото парната турбина е това, което произвежда електроенергията в ТЕЦа. Това е нещо, което произвежда електроенергията в АЕЦа. Нали, насякъде, където ползваме топло за ток, всъщност минаваме през парна турбина. И АЕЦ е нищо повече от чайник. Да, много ефективен чайник. Да, и всъщност ние ползваме парата. Парата ни дава енергия в момента. Парата я ползваме и вкъщи. Всъщност, как каната за вода вкъщи знае кога да спре? С помощта на пара. Всъщност, тя, ако я отворим капака, тя ще си бълбука, докато мине. Що? Защото всъщност тя разчита на, на една малка метална пластинка, която като се нагрее се свива, като се свие прекъсва връзката. Та метална пластинка отдолу, тя е изолирана, тя не пипа водата. Та метална пластинка я пипа пара. Откъде? През една сламка, която минава през дръжката на, на каната. И като заври водата, парата влиза, пластинката се свива, цък. И пластинката всъщност се свива на 70 градуса. Тя не е на 100. За да може на всякакви височини да ползва. Пара, нали, това са ни най-важните. Но, но всъщност парния град, нали, най-стим града в, на света е Ню Йорк. Защото там парното не е стечна вода, както на повечето места. Там е с пара. Което, нали, нали, филмчета сме... Табуфано е парно. Да. Нали, там сме гледали филмчета с Нью-Йорк, как постоянно зимата да, някакви облаци, облаци, облаци. Да. Защото под Нью-Йорк тече пара. И те имат кондензатори, влаголовители, съвсем сложни системи на колко ни се падат, на 140 години, които са за това хем да ползват парата, хем тя да не блъска постоянно. И нали, по по филмите много често виждаме как всъщност има оградени с оранжево неща, дето пъфтат пара, защото там има някаква отечка. Всъщност на места има тръби, които имат котленце, което всъщност там като тръгне да кондензира вода, тя може да се събере долу. Защото иначе течната вода би направила някой от проблемите. Да, някаква мизерия. Ако е твърде много, ще кондензира парата. Няма да мърда. Ако е твърде малко, пък може да влезе на места, на които не искаме. И Нью Йорк единствения град ли е с това нещо? Защото ми звучи да е странно само те да са единствените бастуни. Имало и други градове в Америка, но те са минали на, на друго. Нью Йорк просто е направил, са направили голяма система много рано и, и
по инерция си карат с нея. Не се сещам за градове, които имат толкова мащабна парна това система, е колкото Ню Йорк. Доста яко. Как го поддържат подяволите това нещо? В смисъл, това ми звучи... Скутли? Да, да, в смисъл, това като... Това е все едно да си единственият, който ползва все още Betamax. Нали, смисъл... Те Ню Йорк, това не има единствения проблем. Нали? Ню Йорк е един от най-тежките градове на света. И е построен в мучурище. Така топ. Че нали, Ню Йорк потъва, Ню Йорк ползва пара, Ню Йорк има сгради, които са с много шейди център на масата. Нали, има места в Ню Йорк, където ако падне една сграда, се капични, ще удари поне още пет. Яко. Така че това не е моделен град. Нали, не е как се прави град, но е интересен начин за направител. А добре, защо? Тук, това малко е. Защо са избрали конкретно пара? Защото по времето, когато са го правили, подозираме, имало алтернативи. Парата е бърза. Тоест, мога да занесеш топлина бързо на някое място. Всъщност, парата ние, нали, се опитваме да движим неща с нея постоянно. И парните топлини в момента. Спомена Брунел, нали. Той, нали, е всъщност... Той е искал да направи парен влак, ама по малко по-различен начин. Нали, всъщност парните турбини на парните двигатели на Брунел не са били във влака, а са правили вакуум, за да може пневматичната му железница да върви. Това, което и Мъск се опитва да направи. Да, само че по-зле. Брунел по-смотно. Е бил много по-интелигентен човек себе. И е разбрал, че няма стане. Та, доста е доста стимпанк нещо, обаче да го направиш и това преди колко 100 и кусор години. А той какво успява да направи? Мисля, той е Брюнел, беше направил един тестов. Да, има тестова линия и то всъщност в момента проблемите на брюнелската железница са тривиално разрешими. Защото главният проблем на брюнелската железница е било проблеми с помпите, с парните помпи. И проблеми с държанието на налягането. А налягането се държава, защото всъщност влака е бил монтиран за едно бутало не много голямо, което се тегли от вакуума в средна тръба между релсите. И тази средна тръба не е особено голяма и трябва да бъде затворена, когато няма нали, буталото, когато не е там, и да се отваря, когато буталото минава. И това се гарантира много лесно, просто слагаме две оплътнения от двете страни и те заради вакуума си седат затворени, пък механично буталото ги избутва на страни, когато минава. Да, да. Въпросът е, че тогава гумата те първа, нали, каучукът те първа идва от Южна Америка, пък още не знаем да го галванизираме, хубави еластични пластмаси нямаме, имаме кожа. Че кожата изсъхва бързо. И как го правим това? Ами, мажем я. С какво я мажем? С мас. Обаче в Великобритания има плъхове. Насякъде има плъхове там. Мокро е. Нали? Идеално е за плъхове. Да. И изведнъж плъха си върви и вижда филия с мас. Нали? Какво топ. Да направи човещинка? Гризе, маха. И то се и викали по едно време свистящата тръба. И не малко момчета от поддръжката, от омазняването са губили пръсти, смукнати от тръбата. Защото нали плъха като изяде и се получава място, на което всъщност тръбата смучи и детето като мине да маже с маста и няколко пръсти по-малко. Jesus, fuck. Това звучи доста яко, но доста отвратително едновременно. Ми Брюнел не се е кефил. Добре, смисъл, тук ако беше, мисля, ако това можеше да го оптимизира тогава с каучук и така нататък, нямаше ли пак да стигне до липса на ефективност за цялото нещо? Пред него винаги е бил мегаломан в влаковете си. Той нали, искал, той е направил влака с най-голямо между релси. И всъщност той искал луксозни локомотиви и луксозни вагони. Така че той със сигурност не е човека, който би могъл да го оптимизира за тая работа. И не би се возил на Ryanair. Но в крайна сметка не забравяме, че тогава вагоните все пак са били достатъчно леки, че да могат да се движат на хартиени колела. Хартиени? Да. Всъщност колелата на вагоните, на пътническите вагони, са се правили от дърво. Често. Нали, през си парчета
като пица от дърво и, и отвън имат нали, метално колело. Само, че за да, за да е по-ергономично, предвид, че няма модерните пружини, хидравики и пневматики, за да е по-ергономично са се возили на, на дърво, защото дървото убира много вибрация. Нали, затова инструментите на ковачите са с дървени дръжки, затова всеки случайен YouTube wannabe звезда, който почне да заварява метални дръжки по чукове, му се смеем, защото нали, като удариш метал с метален чук, който има метална дръжка, просто нямаш китка. Докато с дървена дръжка млати цял ден, никой не те спира. Дървото убира вибрации много добре. При което тия дървени колела трябва да се сменят по-често. И за това всъщност се е появила идея, срязваш пръстенчета хартия с този размер, слагаш няколко, смачваш ги с хидравлична преса, идеално колело. Въпросът е, че по едно време вагоните стават метални. Метал тежи. Мислях, че кажеш пак, че мишките ги изяждат. Не, нещо подобно, странно такова. Бобрите ги изяждат. 1,45 години хартиените колела са били много популярни за пътнически влакове. Да. Но метал, когато всичко направиш от метал, то вече е тежко. И ти трябва по-мощен локомотив и ти трябва по-здрави колела. Добре, смисъл, това не е ли водело само по себе си до, до много повече поддръжка и съответно непредвидимост на кога ще се пребе това колело конкретно? Или те просто си ги сменяли на някакво време религиозно? Сменяли си ги на време. Естествено имало инциденти, винаги имало. Но, но нали, ти когато искаш да направиш нещо по-хубаво, първо нали, се опитваш да вкараш материалите, които познаваш. И в момента, в който сме станали големи на стомана, сме почнали да правим всичко от стомана. В наши дни вече имаме много по-широко познание по материалознание. И правим много по-хубави неща от много по-хубави материали. Така и така се стигна до наше време. Тоест, ние идентифицирахме, че индустриалната революция до голяма степен, това е догадка, защото някак се върнем назад и да го пренаправим цялото нещо. Най-малкото би била доста тегава за изпълнение. Нали? Серия от нещата, които се случва и там, нали? Алтернативни пътища изглеждат по-скоро много спекулативни, нали, за да могат да се получат. Сега обаче, нали, освен естетиката на стимпънка, нали, която е много чаровна и така нататък, ние все пак сме останали с някакво съществено наследство от целият този нагон да работим с, с нефт, с въглища, с газ и така нататък. И е, със сигурност те имат все още някакво място, нали, нали, едно от основните със сигурност е свързано с нали, производство на пластмаси и прочее. Нали. Това не мисля, че има заявка да си отиде по някое време, но изглежда ли примерно за тебе, че сега е момента, в който практически сме акумулирали някакво количество биотоматериознание, нали, технологически ноу-хау и така нататък и достатъчно алтернативи, така че в някакво обозримо бъдеще наистина да направим някакво прехвърляне на алтернативни източници на енергия. Защото то винаги го има този разговор, дали сега сме оцелили момента, в който да направим нещо или примерно след 5 години ще е много по-ефективно, затова нека да изчакаме след 5 години. И след 5 години казваме, ма дали сега е момента или след още 5 години. И след 5 години пак казваме, ма дали сега? Това е особено, защото момента никога не е правен. Или го правим, или не. Защото всъщност със сигурност нали, има въпрос е колко смел е човек, който ще го прави. Защото има редица патенти, които всъщност са се оказали използваеми 20, 30, 50 години по-късно от направата им. Нали, откритието за електрона и това, че мога да го мърдаме с магнити, едно от най-очевидните му приложения е телевизора. Между откритието и телевизора има колко 78 години. Така че, нали, този въпрос е хубав, ама не е в човешката природа. Защото ние просто, за да има прогрес, трябва да имаме луди хора, които се опитват да патентоват неща. Дори когато не има времето. Ние За да мога да го развием, някой трябва да го направи първи и много често то някой ще се прецака. Точно така. И това е как работим. И тук вече е времето, нали вече е въпроса
каква критична маса от смели хора имаме. Защото смели хора могат да се прецакат и нали, в крайна сметка могат и да не останат в историята. Могат да умрат в мизерия. Но човечеството като цяло от това не се интересува. Нали, интересува се да ползва нещата и да ги ползва малко по-добре. Така че е доста, доста тегъв твой въпрос. Защото всъщност ние разчитаме на някакви хора с идеи, които да използваме. И да ги оставим. А не като да не искаме алтернативи. Нали? Много рано се оказало, че нали, когато ползваме въглища, много рано се оказва, че когато ги ползваме в голям мащаб, мацаме. Нали, първо хората са започнали да... Нали, очевиден е проблема. Хората са започнали да забелязват, че има проблем, още когато Лондон е нараснал до... Още когато е трябвало да се смени канализацията. Тогава вече са знаели, че ползваме много въглища. Ама са минали години преди да се направи нещо по-въпросно. И въглищата спират да бъдат битово ползвани в Великобритания 50-те години. След като се оказва, че има дни, в които полицията трябва да пали варели с огън, за да могат хората да се ориентират на повече от 6 метра. Да, може би има проблем. Да. Нали, едно време 60-те години за Шефилд са казвали, че това е град, в който птиците летят назад, за да не им влиза смок в очите. Да. А това не е от вчера проблем. Нали? Когато проблемът е вече нараснал до такова ниво, ние много отдавна сме знаели, че ще е проблем. Да. Да. Но тук главно поради факта, че в момента сме в едно силно политизирано общество, и горе-долу, нали, то винаги е, трябва да вземаш някаква позиция. Нали, човек трябва, нали, да мога да се заяви като или аз съм такъв зелена енергия за винаги, нали, и искам двойно лате, нали, или съм, нали, всичко е супер, нали, не спирайте там бизнеса, вие сте някакви ужасни хипстери и не разбирате от икономика. Нали, то е някакви два изцяло отделни полюса. Но, примерно, ако си направим един мисловен експеримент в момента, ако утре спреме всичките централи, които сте на въглища, ние имаме ли да работяем свят? Утре точно не. Нали, да кажем... По-други ден може и да се справим. Не, в момента, нали, главната идея е да... Тук с допускането, разбира, смисъл, за да не звучи абсолютно абсурдно, не се едно утре някой отива гаси копчето и така нататък, нали, да си представяме, че имаме еквивалентни мощности просто от ВЕИ. Нали, мисля, ако имаме такива, дали пак ще свърши работа. Защото аз не съм сигурен, че задължително ще свърши. Ми, ние малко вяло минаваме позицията, защото нали, още няма голяма... Няма единомислие в това какво е... Какво ще е гръбнака на зелената енергия. Защото нали, ВЕИ ли ще бъде, фотоволтаици ли ще бъде, мирен атом ли ще бъде. Нали, ние трябва да сме обезпечени. И това довежда до страх, защото не можем да се врътнем. Трябва да имаме алтернатива. Всяка страна трябва да е сигурна, че може да се обезпечи, дори и да няма никакви въглища. И това води до страхове, защото все пак хората се страхуват от непознато. И ти като, нали, като видиш някакви нови технологии в задния ти двор, се страхуваш от тях. Не са ти удобни. И всъщност... би трябвало да можем да се справим до някъде, дори и утре да спрат въглищата, обаче няма да е на тия големи обороти, които имаме. Защото все пак ние хубаво с ВЕИ и с фотоволтаици правим много ток. Окей? Ма то ток обезпечава производство, обезпечава домакинство. Ма не обезпечава транспорт. Ние транспортираме неща с твърдо гориво. Ние имаме танкери, които с огромните си обеми немислимо много карго движат през океаните. И ние не можем да се откажем от тях. А пък те се движат на мазут. Ние спедираме с автомобили. Нали, спедицията по земя, щого да по-лесно можем да преминем, примерно, влаков транспорт. Да. По-скоро. И влаковия транспорт... Това не композиция, неща може да... Нали, влаковия транспорт може да е постоянно вързан с мрежа. И това е чудесно.
Обаче има места, на които не е развита железопътна мрежа. Какво ги правим? В Австралия, примерно, да, огромно място, с огромно място за релси, ползват какво? Камиончета влакове. Камиони с по 3-6 ремаркета. Да. Автовлакове. Защото просто не са имали инициативата да правят голяма релса и са си продължили по този начин. Сега икономиката им се движи от това и къде е? Вече е тръгнало, да. Той като с Ню Йорк. Нали, имат си пара, нали, пият няко. Хубаво де, но да кажем, транспорта е сериозен риск и със сигурност. Но ако трябва да си представяме, защото, нали, един от основните казуси е свързан с съхраняването на енергия. А това, което казахме в началото, е, че силните горива са много калорични и ефективни, нали, на база на обема си. Нали. То това е примерно в момента частично неясното, че ти, за да можеш да минеш, да кажем, на електрически автомобили, ти трябва да си изградил допълнително нова инфраструктура, която ти е за зареждане. Първо и второ, че капацитета за момента на електрическите автомобили с текущите батерии, които имаме, все още не е на капацитета, който е на двигатели с вътрешно горене. Мисля, може би ще стигне там, нали, се надяваме, нали, със сигурност ще е сериозен апгрейд, но все още това е малко на кантар. Но като погледнем пак за потребителски нужди, нали, там за там домашно ползване, за, нали, там производство и така нататък, как оправяме проблема с сезонността на цялото това нещо и с различните пикови спадове? Мисля, ние можем да си представяме решение с текущите технологии, нали, като батерии и прочее, така че да може да го митигира това нещо. Нали, имаме пикове, имаме спадове. И в пика, всъщност, мога да произвеждаме ток за други нужди или с този ток да правим нещо друго. И примерно, едно хубаво нещо, което можем да правим с излишен ток, когато имаме в твърде голям излишък, е да правим водород. Водород е чудесно гориво. Нали? То ни е най-зеленото гориво от нещата, които наистина ще горим, защото гори до вода. И в някои страни това правят в момента. Нали? Опитват се в газовата мрежа домакинската да вкарат някакво количество водород. 10%, 60% на места. А въпросът е то водород. За ефтин водород ти трябва ефтин ток. А пък ако имаш излишна енергия, еми, хубаво, прави водород. И водорода вече мога да го гориш. И тук идва пък как сладираш водорода. Нали, имаш гравитационни батерии. Нали, имаш твърде много ток, качваш вода на високо. Нямаш ток, пускаш тази вода, тя да ти движи неща. Така че, но това са, нали, и производството на водород и гравитационните батерии са все неща, които не мърдат. Нали, все неща, които не мога да ги вземем със себе си. И тук идва въпросът с батериите, защото за батерии, всъщност, за да произведем хубава батерия, ни трябва доста фосилни горива. И тук идва, нали, сметката, кое е по-малко цапащо. Дали да си направиш енергията само да си изгориш горивото, или да вложиш някакво гориво, за да направиш някаква батерия, с която после не гориш. И примерно, въглеродният отпечатък на една тротинетка не е голям, но е положителен. Което е неприятно. Нали? Защото една тротинетка трябва да караш 50 години, че да има отрицателен въглероден отпечатък. Да, защото ти имаш все пак една математика, която се случва преди карането на дадената тротинетка. Да. Ти, нали, всъщност, ти взимаш фосилен кредит и го плащаш после с невкарване на допълнителен въглероден диоксид в атмосферата. Да, като там все пак математиката, нали, в допълнение, нали, ако тая пък да се опитаме да сме балансирани, нали, част от математиката включва факта, че, нали, просто нещото не парпори из града да бримчи, нали, ФПЧ и съответно серия хора да го вдишват това нещо. Така че не, имаш ползи. Странични ползи. Аз съм много за всичко електричество. Нали, много обичам да се возя и да управлявам електрически неща. Въпросът е, че сме много напред с материала с фосилните горива и те първа се опитваме да направим промяната и още нямаме оптималните начини да си пазим енергия, която имаме идея, че трябва да я пазим. Нали, той бензина се сипва, ако го оставим достатъчно дълго време. Ама него го ползваме много и не ни трябва да го мислим. Докато сезонността, нали, ни е по-особена. Затова по принцип е, нали, колкото повече източници имаш, толкова по-обезпечен си. Защото, нали, ние говорим ВЕЦ Солар,
Обаче имаме нагряване, имаме солар, който ни прави пара, нали, тези огледалните, които рейте, които всъщност нагряват една точка. Имаш геотермална, имаш приливи и отливи. Тоест една диверсификация, ако може да си я позволиш, ако имаш условията за нея, всъщност те обезпечава окей. Да, което е на база вече на конкретната територия, в какво може да се оптимизира, нали? Защото имаш примерно такива много ефективни, мисля, че в UK го правят такива вятърни централи, които си да, по крайбрежието. Да, което е скандално. Нали, те имат от двете страни на острова, има офшор, което е окей, ама... Но после живееш в Англия, което само по себе си не е плюс. Или в Нидерландия. Нали, те Нидерландия също имат офшор на същото място. Но примерно управлението на ресурсите е много куца на много места. Примерно, нали, казуса с минералната вода в София. Нали, идват хора тук, които са отстрани, които ползват геотермална енергия и питат, какво правите там минерална вода? И ти като им кажеш, еми, тече от тия в канал. И те, та всичката енергия от тия в канал, вие нормални ли сте? Нали, малко ти става гузно. Даже сме имали един епизод, между другото, в Vox Nihili, където си говорихме точно за водите в България. То като цяло там е някаква такава поточна трагедия, нали, на серия нива. Бе, ако ти трябва да си сложиш картата някъде, нали, на нещо, не смисъл да заложиш, нали, като път напред, нали, където да... Какво ще е нещо, което ще ни генерира парата следващите 50-100 години? Какво мислиш, че ще е нещо, което ще ни изкара напред? Ако искаме да се откажем от фосилните горива, трябва да ползваме повече различни начини и да си направим сметката как да събираме енергията. То това ни е. Това ти е. Много начини. Ако свръх произвеждаш ток, нямаш проблем. Ако не го... И нали... Примерно ние сме в общо европейски грид на електроенергия. Тоест тук е малко, като правиш много, продаваш. Като правиш малко, купуваш. И това малко оправя нещата. Нали? Примерно Германия не изпадна в криза, защото купуват Франция. Да. Те още не са затворили там АЕЦ-ите. Така че диверсификация на източниците, складиране на енергия. Между другото, сега като спомена за общо европейски грид, Европа, защото не съм сигурен за Европа, но например знам, че в Азия това е някаква абсурдна трагедия, защото там свързаността и като цяло грида при тях е много неефективен и съответно е изисква много по-големи инвестиции. Например, те не могат толкова лесно да направят такъв свич серия държави, да имат такъв... Ние просто тук сме късметли, защото на ние... Да. Нямаме много големи войни от доста време. Имаме партньорства, имаме неща, които хората искат да купуват и хората искат да продават. И това довежда, и имаме много населени места на гъсто, което довежда до лесно правене на мрежа. Нали, това е малко като интернета, като почваше в България. Нали, в България ще имаме в нет, защото първо се бяха появили 15 милиарда фирмички, които нямаш хубава регулация. Много, много бързо влязоха под земята и после просто големите ги хванаха и им ползваха инфраструктурата. Нали. Така че по други места на планетата е доста по-особено. Защото, примерно, Индия и Китай не си продават ток едно на друг. Индия и Пакистан не си продават ток едни на други. Ето, точно това е липсата на тия мрежови ефекти, които тази оптимизация просто няма как да направиш. Плюс това, нали, примерно, дори да се върнем крачка назад с фосилните горива. Русия като спре тръбите за Европа, не може просто да докарва от другата тръба, защото тя е само в другата посока и двете не са свързани. Това е доста яко. Ти може да си представиш, между другото, да имаш сходен ефект с примерно, ти си планирал, да кажем, на твоята суверенна икономика, да може да разчиташ на енергия, съответно, от съседни държави. Но обаче вследствие на серия лоши решения или съответно някакъв популизъм и така нататък, те оразат от грида и изобщо не ти е яко. С ръце в джобовете. И ако не мога да слушаш някакви собствени мощности, които, нали, са някаква твоя, както каза Макрон, нали, стратегическа автономия, си доста прецакан. Да.
Хубаво. Мисля, че начертахме едно кафяво бъдеще нали, за сега, което пък тръгва от кафяво минало. Нали. Всичко е да, турба с бомбони, от които не знаеш, че някой няма да има вкусно повръщане. Това е ужасно. Енергията от изкопаеми горива е била абсолютно ключова за развитието до днес. Но надали са дългосрочното решение за утре. Партньорите ни от Yatel видимо вече знаят това. Както споменах и в началото, от година вече тяхната мрежа се захранва от слънчева енергия и са вече една стъпка напред в енергийното ни бъдеще. Това е не просто икономически адекватно решение, а е част от глобалната им стратегия за устойчиво развитие. В нея, освен разчитане на енергия от фотоволтаици, заляга и намаляване на отпадъци от дейността им, събиране, преизползване и рециклиране на стари устройства и прочие практики в посока на така наречената кръгова икономика. Нещо, за което ние сме говорили в множество наши епизоди към момента. Ако искате да научите повече за стратегията на Yatel, може да посетите линка в описанието на епизода. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.